Добър ден, уважаеми зрители! Започва предаването на Ръба. Аз съм Цветан Фиков, а пред парламента е горещо. Там е нашият репортер Димитър Патарински, но какво се случва днес през целия ден, подробно ще разберете естествено в емисията ни Новинарите. Гери! Здравейте, аз съм Гергана Добрева. Председателят на Европейската комисия Жозе Барозо е заявил пред френската телевизия TF1, че България и Румъния няма да влязат в шенгенското пространство на 1 януари до година. Това съобщи в отговор на въпрос говорителят на Европейската комисия Фредерик Венсен, цитиран от БТА. В интервюто си за френската телевизия Барозо заявява, че въпросът за разширяването на Шенген се смесва по невероятен начин с темите за имиграцията, Лампедуза, чуждестранните работници. Трябва да отстраним това смесване, иначе ще станем свидетели на подем на екстремистските движения, които ще тласнат Европа в опасна насока, коментира той. Сега продължаваме вече с емисията Новинарите. Търсим нашия репортер Димитър Патарински, който се намира цял следобед пред напрегнатата точка в София, именно парламента. Днес сутринта в 10.30 започна блокадата на парламента от ранобудните студенти, които се събраха буквално 14 вуза в цялата страна. Митко, здравей към теб! Каква е ситуацията в този момент, след като следобед станахме свидетели на сблъсъци и кръвопролития между жандармерията, полицията и ранобудните студенти? И докато се опитваме да осъществим връзка с Димитър Патарински, който е там на място, още малко информация по сблъсъците, ескалация на напрежението. По този начин премина днес блокадата пред парламента. Камерата ни засне и сблъсъци между протестиращите и органите на реда, а демонстрантите изразиха възмущение от твърдите действия на полицията спрямо тях. Съобщава се също така за пострадали. Поне един младеж е с рана на главата след сблъсъците, а петима са задържаните. Вече имаме и Димитър Патарински. Митко, здравей! Каква е ситуацията сега към този момент след напрегнатия следобед в предпарламента? Добър ден и от мен. Намираме се между Народното събрание и Българската академия на науките. В този момент депутати излизат от северният вход, този, който е по-близко от към страната на храм паметникът Александър Невски. Разбира се, до момента депутатите напускат с частни автомобили, като по-голяма част от тях, разбира се, на парламентарен принцип, се групират в автомобилите и напускат, забележете, именно по този своеобразен вираж, който е направила жандармерията, а в по-близката част тук от към Народното събрание заграждението също така са използвани, за да може да бъде обезопасено излизането на депутатите от Народното събрание. Малко по-рано напуснаха вече така народните представители от Българската социалистическа партия. Антон Кутев, Георги Кадиев с негови съпартийци, така че това е за сега ситуацията. Не виждам към момента да има народни представители, които да излизат от северният вход, но пък виждам, че насам идва полиция, която тича отгоре. Ето ще помоля сега нашия оператор да покаже за какво става на въпрос. Продължава да има и протестиращи в горната част на храм-паметникът Александър Невски на площада. Нека обаче да отидем да видим какво се случва там.
тази полиция, защо идва насам. Докато ти се преместиш, ние отново се връщаме тук в студиото, за да дадем още малко информация на зрителите. Всеки един момент, уважаеми зрители, ще сме на линия, заедно с Димитър Патарински и това, което се случва в този момент пред парламента. Информацията на МВР към 14.30 до момента петима участници от протестните действия днес са отведени в столични полицейски управления. Четирима от тях са задържани заради неизпълнение на полицейско разпореждане. Един е заподозрян като участник в унищожаване на билбордове по булевард Цари градско шосе. Денис пък следеше ситуацията пред парламента днес малко по-рано сутринта, когато започна блокадата от страна на ранобудните студенти. Денис, можеш ли да разкажеш с няколко думи каква беше ситуацията днес? Повтаря ли се деня, по-точно вечерта, известна вече сред протестиращите като вечерта на белия автобус, днес съответно деня на белия автобус? Здравейте, колеги! Добър ден и на уважаемите зрители! Това, което проследих аз с нашия оператор, беше, че в началото така, още от 10.30, когато започна протеста, имаше малко над 1000, може би, студенти. Предимно млади хора бяха тогава, студенти. В един момент те решиха да разцепят протеста, който беше дислоциран точно пред Народното събрание и да го направят на няколко части около Народното събрание, всъщност няколко неврологични точки, така ги наричам аз. В тези няколко неврологични точки те се разделиха на групи и в един момент напрежението започна да ескалира, точно когато те затвориха пътищата, които са около... Можем ли да кажем от какво започна ескалацията на напрежението? Ескалацията на напрежението тръгна от там, че те искаха да затворят улиците, които отиват към Народното събрание, които са около храм паметника Васил Невски. Александър Невски, точно така. И се получи това, че срещу тях застана жив плет от полицаи, които започнаха да ги блъскат всъщност. И оттам започна, всъщност оттам ескалира напрежението. Това доведе... Защо полицаите започнаха да... Имаше ли агресия от страна на студентите? Не. Протестът беше обявен като мирен. Те протестираха мирно. Ако може да се нарече агресия това, че искаха да затворят пътищата, нали? Пътищата, от които народните представители могат да напуснат парламента евентуално по-късно, ако това може да се нарече агресия, това бяха техните действия. Агресия видяхме от страна на това, което аз видях и което проследи нашите камери, ще видите след малко в видеята, които подготвя. Аз да, искам да помоля нашия режисьор горе, ако имаме вече възможност, нека да пуснем видеята от тези сблъсъци, които засне нашата камера днес малко по-рано, а ние тук да продължим с разказа на Денис за това, което се случваше днес. Виктория Кръстева, студент по политология в Софийския университет. Софийския университет съм от втория ден на окупацията и продължавам да я подкрепям така активно, както и в началото. Какви са основните ви искания към тези хора, които седят вътре в Народното събрание? Първо и основно искане, както вече става ясно над 2 седмици, е оставка на това правителство, защото то очевидно не се справя с нито един от належащите проблеми, които са поставени за решаване пред тази държава в момента. Вие предприехте пълна окупация на Софийският университет. Това не пречи ли по някакъв начин на дейността, която се извършва там и как ще го коментирате това нещо? Има хора, които излизат с мнение, че пречите да се провеждат изпити. Ето днес трябваше да се проведе един изпит в юридическия факултет. Ще започна отзад напред. Изпитът се провежда в момента, доколкото имам информация. И мястото е журналистическия факултет, който е съвсем в близост до ректората. Относно това дали пречим, със сигурност пречим. Въпросът е, че трябваше да се затвърди мярката. Очевидно, че тази окупация, лека форма на окупация, не върши работа, защото нямаше никаква чуваемост. Това беше едно от интервютата, което ти записа с студентката. Сега да продължим с това, което се случваше. Пък ние ще наблюдаваме, по-точно нашите зрители ще наблюдават и кадри от днешния ден. А ти продължи с това, което наблюдаваше от 10.30 до 14 часа беше ти пред парламента. 14, именно. Това, което докъде бях стигнал, е как всъщност се зароди това напрежение и как се стигна до конфликт между студентите и между полицаите и жандармерията всъщност. Тук го има всъщност и снимано.
Стана една блъсканица всъщност. Те затвориха пътя. Стана една блъсканица между полицаи и, и студенти. И това доведе до нарастване на напрежението и съответно бяха няколко момичета бяха стъпкани. Така на едно момче, ние го заснехме, след това му се оказа медицинска помощ в линейката, беше сцепена веждата. Общо взето... Аз искам да те попитам, Денис, имаш ли неправомерни действия от страна на полицията? Усети ли се, че те си превишават правата? Как видя ти на място? Именно, Гери, това е един много сериозен проблем, който забелязах аз. Успяхме да заснемем с оператора Биляна няколко такива случая на полицаи, които си, по мое мнение, си превишават правата. Това вече зрителите ще го преценят. Аз се опитвам да бъда обективен, но видяхме хора, които са под пагон, хора, които са хора на от правоохранителната власт, които така не могат да си издържат нервите. Тръгнаха да се саморазправят с някои от студентите. Сега дали са ги ударили или не, аз не можах да го видя това нещо, но аз видях как реагира полицаят. Имаше двама-трима полицаи, които тръгнаха директно да се саморазправят с... И даже един полицай подгони едно от момчетата, изскочи от тълпата, от живия плет, който бяха направили полицаите. Също с двата плета, само да обясня, полицаи и окупатори, бяха един срещу друг. Този полицай, съответно, който визирам, изскочи от... пусна своите колеги и тръгна да гони момчето, което беше, нали, от нашата страна. Очевидно... И когато го попитах, между другото, когато го попитах, защо вие агресирате, той така тръгна с нецензурни реплики да го обижда, да го псува. Когато го попитах, защо тръгна да агресира и да го гони, за да го бие, не да го залови, а да го той тръгна да го бие, той ми каза, че го е бил ударил, бил го е обидил, бил го ударил. Очевидно в такива ситуации, когато се случва, винаги има някакво напрежение. Нека да чуем тук какво казват хората, които ги интервюираш. В момента, да, виждаме Майя Манолова излиза. Нека да видим какво се случва пред парламента. Не се притеснявам. Служба на ова, не ви ли... Излезвам ли ви притеснявам? Още повече аз имам защита, нали? Да. Аз съм последният ви... човек, който ще се притеснява. Кажете, не се ли чувствате ситуация... малко когато чисто човешки от това, че отново сте в такава ситуация? Да. Чувствам се и заради тези, които го правят. Откровено агресивно поведение от страна на протестиращите. Откровен сценарий да се ескалира напрежение в момент, в който се приемат бюджетите и на касата, и на общественото осигуряване. Мисля, че това е достатъчно безотговорно поведение, защото това са най-важните закони, които приема парламента. Така или иначе, през следващата година хората ще трябва да живеят, да имат пенсии, да има достатъчно пари за здравната каса и за болниците. Това беше предмет на днешния дебат. Жалко... А откъде имате тази информация, че това е сценарий? Може би с тези просто... обичате много млади хора от университета. И пак това са студенти. Ако има хора, които се чувстват обидени, които са извън този сценарий, им дължа извинение и го отправям, но сцените, които видях по някои от телевизиите и опитите на опозицията отвътре, от парламента да провокира напрежение, да ескалира напрежение, ме навяват точно на такива мисли. Все пак държавата ще продължи да функционира през следващата година и законите, които се обсъждат днес и утре в парламента, са изключително важни за живота на обикновения, нормалния българин. Ако ГЕРБ имат грижа за тях, а също и тези, които обсъждат парламента, да оставят спокойно да приемем най-важните закони. Казахте агресивно поведение, но ние видяхме агресивно поведение и от страна на полицията. Не съм проследила до край всичко това, което се е случило около парламента, така че не искам предварително да давам оценки. Наистина бях в пленарна зала, участвах в дебата, водех заседанието. Не мога да бъда изцяло обективна, просто казвам какви са моите впечатления от това, което успях да видя в кадрите и това, което чух в пленарна зала от страна на депутатите на ГЕРБ. Моля за извинение, нямах намерение да давам изявления, вие ме питате. Моята оценка е... субективна, но това е моето мнение. Апелирам към всички, които са обсъдили парламента, които имат намерение да го направят и утре, все пак да имат предвид, че сега се обсъжда най-важният закон за България за следващата година – бюджет.
Чухме, уважаеми зрители, Майя Манолова. Продължаваме естествено да следим чрез нашия репортер Димитър Патарински това, което се случва пред Народното събрание. Във всеки един момент сме готови да включваме и него, както и екипа ни, който е отпред и излъчва директно специално за вас. Сега продължаваме тук в студиото с това, което се случваше през днешния ден. Разбрах, че вече имаме горе и кадри от това, което ти разказваше за това, което се е случило. Така че продължи, какво друго видя ти днес? Това, което видях друго, в допълнение на това, което казах, е именно това. Напрежението в един момент ескалира. Имаше бити хора. Намесиха се. Ето, може да видите на видеото. Ето въпросният полицай, единия, който ви казах. Виждате за какво стана въпрос. Той... Това ли е полицая, който... Това казва, е един от полицаите, който така дърпаше едно момче, твърдеше, че го е ударил, а другият полицай беше с каска, за който ви разправях аз, който изкочи от тълпата и подгоре едно момче. Това се разправят и с някакво момиче. Това момиче го задържаха, да, това момиче го задържаха всъщност. Не разбрах по каква причина. Задържаха го и го отведоха в буса. Сега ще видите. Денис, направили ти впечатление, имаха ли отличителни значки полицаите, защото обикновено така напоследък наблюдаваме именно тази ситуация, в която нямат номера и нямат отличителни значки, именно тогава, когато най-необходимо да знаеш откъде и кой е този полицай. Питаш ме в много подходящ момент. Сега точно видеото ще ти отговори вместо мене. Полицаите нямаха значки, не се бяха легитимирани, не искаха и да се легитимират. Някои от тях даже имаха и маски. На въпрос защо имат маски от моя страна, ми се отговори, че тези маски били за да карат мотор, защото били дошли с мотор, а всъщност те не бяха на мотор, а бяха отпред, нали, в момента не бяха на мотор. Сега ще го видите. Всеки момент това нещо ще го видите на видеото. Но въпреки това, в момента, в който той е на място, където трябва да е, би трябвало да свали своята маска и да застане с лицето си, защото иначе тази анонимност му позволява да прави каквото си иска, още повече, когато няма отличителен белег и отличителна значка. Интересното е, че те трябва да имат, тук на униформата имат место, на което се поставят техните документи, тяхната значка. Всичките до един нямаха на това место. Явно това е по нареждане. На мен лично ми е интересно. Явно заповедта е някъде отгоре, за да може те да са без отличителни знаци и документи. Ние ще проверим това нещо, дали всъщност какъв е редът, дали трябва да бъдат отличителни знаци, кои са били без отличителни знаци. Аз съм убедена, че ще има дискутиране на този случай. Няма да остане просто и така в пространството. Факт е, че полицаите не бяха, не исках. Ето, виждате го сега това нещо. Денис, аз исках да го питам. Днес, така говоряки с колегите, ти беше на сблъсъците, аз бях на друго място. Днес, говоряки... За каска, нека да чуем. Ама в момента не е на мотор, нито кара, така че не е студено на лицето. Това е? Има. Коте са? Ето, виж колко свидетели имам. Не иска да се легитимира. Искам. Човек, момчето го пита къде му е значката и той посочи тук. Ето му е значката, тук му е значката. Покажете си значката. Ето, виждате, колеги, виждате ги как изглеждат полицаите с каските. Вярно ли е това? Защо ги биете, момче? Кажете ни какво се случи. Тук ли е раменото, момче? Какво се случи? Защо се стигна? Заплашили са го с ключ, полицията, с умрук с ключ. С ключ са го заплашили? Да. И са го заплашили, това... ударили са го с нещо твърдо. Да, мисля, че с лакът или коляно, нещо такова. Но какво е състоянието? Пръсната му вежда, тук е кръв, подуто око. Има дълбока рана на веждата, цялото му око е в кръв. След прегледа ще покажа. Сега е вътре в това, сега е вътре в линейката и кърваво му окото. Главата кърви. С какво ви удари полицая? С ръка ли, с палка? Ръка, с коляно или крак, не мога кажа, удариха ме повече отведнъж. Кажете, какво се случи? Защо бяхте на земята? Ами защото бях на втора редица и ме бутнаха и всички, и ме ритаха и ме настъпваха, включително полицията. На колегите ми е окей, защото те не знаем кой е отзад зад нас. Защото ние искаме да променим нещо,
А те ни блъскат. Защо се получи тази бутаница? Защото искаме да запушим движението, защото това е тук. Ами, ние продължаваме естествено и чрез Димитър Патарински да следим. В момента около парламента е спокойно. Всеки един момент, в който обаче се случва нещо, ще продължаваме да включваме. Сега имаш ли нещо да добавиш преди да преминем към останалите? Мога да добавя още нещо, понеже сутринта така разговарях с хора от организаторите на окупацията на Софийския университет и стана въпрос за това дали тази пълна окупация, която тече от вчера, ще продължи. За да може да информираме гражданите. Всъщност тази вечер ще се обсъжда пълната окупация да падне. За да може студенти, които имат сега текат в момента сроковете в Софийския университет за подаване на молби за стипендия, да могат да си подадат молбите, администрацията ще може да работи, преподавателите, които имат работа в университета, да вършат, ще могат да си свършат, така че това е важно да се знае. Да приключим темата, отново да включим Митко Патарински, който се намира пред парламента, за да видим има ли той друга информация извън това, което каза преди малко Майя Манолова пред нашият микрофон. Митко, отново към теб. Каква е ситуацията в този момент пред Народното събрание? Има ли още протестиращи депутати в парламента? Ами има протестиращи още, които са оградили булеварта Цар Освободител. Също така има и протестиращи, които се намират при храм паметникът Александър Невски. Има протестиращи, които вече са и зад онази малка уличка при турските казарми, където всъщност, когато прекъснахме директното, видяхме как отива доста конвоирана полиция. Разбира се, това, което мога да кажа, е, че очакваме тук все още да излязат депутати, доколкото разбрах от източници. Вътре има народни представители на ГЕРБ в парламента. За сега това, което успяхме да видим, е, че народни представители от Коалиция за България вече така напуснаха парламента. Дори на принципа на съпартийството се качиха в частни автомобили и напуснаха сградата на Народното събрание, именно по онзи своеобразен вираж, където всъщност там най-много са съсредоточени частите на полицията и протестиращи. Това, което успяхме да видим, е, че докато напускат народните представители с частните автомобили, хвърчат бутилки с минерална вода и от време на време се хвърля по някоя пиратка. Така че това е за сега ситуацията, която можем да обобщим от тук. Поглеждам към северният вход, за да видим каква е ситуацията към този момент. Хора, които работят в Народното събрание, също напускат сградата, така че със сигурност ще следим, за да видим какво ще се случи, докато тази врата на северният вход е отворена. И на кратко обобщение, долу има все още протестиращи и вече части на жандармерията. Така че това е за сега от тук, от северният вход на Народното събрание. Благодаря ти много, Митко. Димитър Патарински с информация за ситуацията в момента. Естествено, изчакваме да излязат депутати и съответно ще следим и какво се случва с самите протестиращи. Обаче какъв беше отзвука днес в парламента на цялата ситуация, именно от Атака? Гери, наистина, каква е информацията? Така, Цецо, напрежението около парламента намери отлик и вътре в сградата на Народното събрание. Във връзка с протестите и с блъсъците, както и с беженският протест, политическа партия Атака поиска оставката на министърът на вътрешните работи Цветлин Йовчев. Нека всъщност припомним, че вчера Атака поиска оставката на началника на първо РПУ в София Даниел Пашов, защото полицията не е задържала подпълвачите на билборд на партията с лика на Волен Сидеров. Продължаваме от тук насетне и към останалите теми от днешния ден. Естествено, горещата тема с блъсците пред Народното събрание и протеста на работните студенти ще бъде основен акцент и ще следим през цялото време, но сега да продължим нататък. С
Със съвместна декларация по отношение на бежанският въпрос излязоха президентът Росен Плевнелиев и министър-председателят Пламен Орешарски. В текста, разпространен от прес-службите на Министерски съвет, се посочва, че гражданската война в Сирия продължава вече трета година, а кръвопролитията са отнели живота на повече от 100 000 души. В този момент обаче виждаме, че излиза още един от депутатите. Нека да видим какво казва той в момента пред парламента. Хората не са виновни в една и в друга ситуация, така че така са решили и така действат. Все пак имат основа. И срещу вас, въпреки да, всичко. Да, разбираме, че всичко цялата класа. Така или иначе, по-важно е с какво действие правим в парламента в защита на техните искания. Мисля, че това, че ние останахме последни и обсъдихме ситуацията горе на парламентарна група, мисля, че показахме, че в крайна сметка сме най-отговорната парламентарна група. Какво обсъдихте? Какво решихте, да? Не, обсъдихме утрешния ден. Какво ще говорим от парламентарната трибуна? Във връзка с този протест днес ли? Значи с този протест направихме специална декларация на трибунка днес. Утре влизате ли в пленарна зала? Ще решим сутринта. Ще решат сутринта. Така, продължаваме естествено да следим, както ви казах, а сега продължаваме към другите теми, именно съвместната декларация на Росен Плевнелиев и министър-председателят Пламен Орешарски. Бежанската вълна от Сирия е провокирана от конфликт, който разрушава милиони човешки съдби, се казва още в тази декларация. В страната ни идват хора, бягащи от злото на войната. България е длъжна да се отнесе отговорно към този проблем в името на универсалните ценности, които поставят живота и правата на човека като най-висши блага. Казва се още в съобщението. Според държавните мъже, въпросът с бежанците и хората, търсещи закрила, не бива да се политизира, а насаждането на страх и омраза, противопоставянето на различните етнически групи социални групи в обществото е опасно. През последните дни станахме свидетели на тревожни инциденти, криминални актове на нападения, съчетани с опити за внасяне на омраза и призиви за изгонване на бежанците. Налагането на ненавист и нетърпимост към различията и настройването на хората едни срещу други, както и заиграването с етническия мир, са крайно опасни и неприемливи. Действия, които категорично трябва да бъдат осъдени. Около това се обединяват именно президентът и премиерът. Сега Владислав Горанов излезе отново от парламента. Нека да чуем какво казва той. Всеки случай, но такива са реалностите. Каза ни господин Вучков преди малко, че горе сте обсъдили ситуацията. Какво точно обсъждате? Обсъждахме нашето поведение в парламента, стратегията ни по повод на дебатите във връзка с бюджета и въобще анализ на цялата ситуация. Пак да ви питам, притеснява ли ви сега как ще излезе тук? Ами да ви кажа честно, вероятно ще излезе пеша без автомобил. Откъде за да ви придружим? Искате и вие ли? Да. Ами не, просто подозирам, че ще ви посрещнат не много радушно от това, ако излезете пеша. Ами има и такава вероятност, но ще видим откъде. Откъдето са създали възможност за така. Ако въобще няма, ще се върнем пак в пленарната зала и така. Добре. И това сме го правили вече веднъж. Проследим излизането ви. Вашите колеги излязоха все пак, но с автомобили, пеша, мисля, че никой не се осмели. И тогава с автомобили. Добре. Всичко добре. Така. Цецо, искам само да ти кажа, че преди определени минути видяхме, че и Лиляна Павлова, депутата от ГЕРБ, също така безпрепятствено успя да напусне загражденията при парламента. Очевидно, по-спокойна е ситуацията в момента. Виждаме, че депутатите излизат безпрепятствено и единствено журналистите са хората на горещото място, за да попитат какво се случва там. Продължаваме естествено с останалите новини от днешния ден, именно с становища за етническото напрежение в страната. Темата с бежанците пък бе водеща и по време на днешното заседание на Народното събрание. Гери, какво можем да кажем по тази тема? Всъщност, за ясна позиция и осъждане на проявите на насилие, които зачестяват пред обществото, призоваха от политическата група на ДПС в отговор от ГЕРБ. Нека само да чуем в момента какво казват още депутати, излизат от ГЕРБ. Нека да чуем какво случва пред парламента. Насилие. Получи се, както се получава в управлението на
тройната коалиция. Едно говорят, друго вършат. От трибуната госпожа Манолова заяви, че няма никакво насилие, че всичко е спокойно, да си продължим работата. Ние в знак на несъгласие и за това, че само един час преди това казахме не на насилието, напуснахме залата. Сценария, който беше подготвен за днешния ден, вече е изтъркан от една страна и втори е много елементарен. Както казах на колегите преди малко, до толкова елементарен, че той е обиден. Обиден е за всеки здравомислещ човек и нормален човек, който има достоинство. Предполагам, че и за вас медиите е обидно. Сутринта Волен Сидоров заяви, че влиза и ще подсигури кворум, защото са национално отговорна партия и защото трябва да работят и затова са изпратени в парламента. Видяхте в 11 часа, 11.30, какво направиха, те се изнесеха от залата. За да може да осигурят кворума на БСП и ДПС да си приемат бюджета. Моля ви, като журналисти и като гласа на гражданското общество, проверете как е гласуван бюджета във всички парламентарни комисии. Те са 23. Навсякъде е гласувано като 19 или 20 с 20 членен състав. Навсякъде бюджетът е прият с 10 за и 9 против. Логичен е въпросът, къде е 10-тия човек? И защо не са, ако има опозиция, значи тя е против. До сега няма практика в света, аз поне не знам такава, опозиция да подкрепи бюджета на управляващите. Защото това, знаете, един вид вод на доверие към правителството. Непрекъсто се твърдеше от Атака и от Волен Сидоров, че те са опозиция. Инструктирани са единият човек от Атака да не присъства на заседанията на парламентарните комисии. Днес беше същото, само че в друг състав и по друг начин. Не по друг начин, бих казал по същия начин, защото просто парламентарната група на Атака се спаси и ги няма в парламента. Подкрепили са, направили са така, че бюджетът е подкрепен. Те не знам как се смятат за опозиция, но това го смятаме за много елементарно и пошло, бих казал. Да, ще влезем и ще се опитаме да покажем, но в случая пак ви казвам, ние какво ще направим? Само ще покажем, че сме тук. Вие виждате, че сме тук и затова последни напускаме Народното събрание. През целия ден сме си тук на работа. Не искаме, това казах на колегите, трябва да излезете с гордо вдигнати глави, защото това, което трябваше да направим, ние го направихме. Дали се одобрява от пеша се движа? Те и другите така казаха. Не, пеша съм. Даже госпожа Цецка Цачева, тя каза, заедно се вървим. Тя е там. А господин Борисов и Цветанов, къде са? Мисля, че Цветанов е в Брюксел и Борисов също някъде има. Борисов, да ви кажа, в последно време той човек не може да дойде тук. Постоянно ходи, дава обяснения в прокуратура, в съд. Явно, че целта им е по този начин да въздействат на психиката и на нашите ръководители. Благодаря. Чухте и Красимир Велчев, който тук що излезе от Народното събрание. Той също заедно с Цецка Цачева ще си тръгнат пеша според думите му. Ние продължаваме с това, което започнахме, именно темата за бежанците, която бе обсъждана в Народното събрание. Нека да продължим с останалата информация. Така всъщност, Цецо, Атака е против насилие в българското общество, против вандализма и нападенията над когото и да било. Това е уверил лидерът на Атака Волен Сидеров. В отговор ГЕРБ също са се обявили против насилието, без значение от етнос и вероисповедание. Цветелин Кънчев също говори по тази тема, но какво каза той, ще видите след малко в рубриката Новинарите. Патриотичните нямам нищо. Но крайно дясни с фашистка идеология категорично против. Не бива да се допуска това нещо, защото Хитлер е трябвало да го спрат още 33-та година в Мюнхен, а не да го оставят да гледат уж сир, уж някакви други изгоди и след това да страда целия свят.
Категорично против. За кръв и чест тази нова формация с скинхедс настроение вътре и последните случаи с Метин на Пиротска. Вижте, аз не съм детали запознат с тези организации, но категорично ги съветвам да не се занимават с нас. И нека да не пречат и на цялото общество като цяло. Но от нас, те с нас знаят много добре, че 2007 година имаха проблем, опитаха се, нещата станаха така, че едва успях да ги пребера след това в махалите и в кварталите нашите хора. Нека да си сядат на задника и да не се занимават с неща, които не са им по силите. Ромите да не се плащат от крави от десни и фашизоидни партии, каза още Цветелин Кънчев и призова, той днес беше на посещение в парламента и според него не бива да има напрежение между роми и бежанци. Цялото интервю ще можете да видите в рубриката ни Тема на ръба, където ще говорим именно за расизъм, ксенофобия и нетърпимост към различните. Водещ на тази рубрика ще бъде нашият репортер Денис Ахмедов. Сега продължаваме с останалите теми от днешния ден. Още една новина днес от парламента. Али Осман Имамов е новият заместник-председател на Народното събрание. Той взема мястото на подали оставка Христо Бисеров. За предложението гласуваха 114 народни представители, а против 103-ма. Шестима депутати гласуваха с въздържал се. Междувременно стана ясно името на депутатът, който влиза в парламента на мястото на Бисеров. Той се казва Бюнямин Хасан. Ето и малко информация за него. На 50 години, роден е в Шуменско, бил учител по български език и литература и училищен директор. До 2001 година е заместник областен управител на Шумен, а от 2011 година става заместник кмет на община Хитрино. Както чухте преди малко и коментарите от страна на Красимир Велчев по темата за бюджета, той днес влезе на първо четене в парламента и също така беше постигнато и споразумение за бюджета на Европейския съюз. Бюджет 2014 влиза на първо четене и обсъждане в пленарна зала утре. Това е първата точка в програмата на депутатите в сряда. Междувременно днес обсъждаха и обсъждането в зала. За обсъждане в зала влязоха и други два проекта бюджета, тези на Националната здравноосигурителна каса, както и на НОИ. Така че това е по темата за бюджета. Още един бюджет обаче влезе днес. Както ви казах, това е информацията, която имаме, че Европейския съюз ще похарчи 135 милиарда евро за плащания през 2014 година, а други 142 милиарда евро ще отидат по вече поети ангажименти. До тази сделка стигнаха европейските партньори на преговори във вторник, съобщава Reuters. Тази сума включва допълнителни средства за финансиране на политики, насочени срещу младежката безработица в 28 страни. В този момент отново се случва нещо пред парламента, така че нека да видим какво се случва там. Митко, трябва да имаме на линия. Митко, здравей, какво става? Виж как ги дигат. Митко, дали ме чуваш? Да поясниш на зрителите какво се случва в този момент. Обича народа. Курвата, она е на ГЕРБ. Мисля, че е Мора. Това, което успях да видя, Цецо, е един депутатски автомобил, който се опита тук да излезе през Раковска, обаче протестиращите се активизираха, след което автомобилът върна назадна, за да стигне ето тук.
до това място на храм паметникът Александър Невски, където вече полицията направи жива верига и раздига хората, които бяха налягали буквално върху тази пешеходна пътека тип зебра, след което автомобилът отново се върна в загражденията там, където е и депутатският паркинг. Успя ли да разбереш кой на кого е този автомобил? Успях да видя кой е народният представител, но видях, че автомобилът му беше маркиран с този специален знак, че автомобилът е депутатски. Разбира се, в момента, в който разбера неговото име, ще го съобщи. Така че това е за сега ситуацията. Оставаме да следим всичко това, което се случва тук при напускането на народните представители на сградата на парламента. Само да кажа, че голяма част и от парламентарната група на ГЕРБ вече се изтегли, а някои от народните представители, като Красимир Велчев, заместник председател на парламентарната група, каза, че ще си тръгне пеша, поне до тук, до църквата Света София. Той беше пеша, но оттам нататък къде отиде, вече не го видяхме, именно заради тази ситуация. Продължаваме да следим всичко, което се случва на днешният 12 ноември 2013 година. Благодаря ти много, Митко. Ние продължаваме естествено да следим и това, което се случва при теб, както и да информираме зрителите за останалите новини от днешния ден. Бяхме стигнали до бюджетът на Европейския съюз, който ще включва допълнителните средства за финансиране на политики, насочени срещу младежката безработица в 28 държави от Европейския съюз. Сделката отразява европейски субсидии с около 6% от тази година. Това е първият бюджет на Съюза, който е отразена договорката между лидерите в блока за бюджетните 2014-2020 година, която е постигната през февруари. Споразумението от тази нощ бе достигнато след 16-часови преговори и предвижда 3,9 милиарда евро за създаване на нови работни места, както и програми за обучение и стажове. Сега продължаваме нататък с останалите теми от днешния ден. Отпадане на банковата тайна за всички висши държавни чиновници, за това настоява председателят на ДПС Лютви Местан. Той обясни, че държи това искане да бъде поставено на следващите заседания на съвета на министър-председателите на Европейския съюз от България и българското правителство. Идеята е да бъде приет общ европейски регламент, който да задължи банките да огласяват банковите сметки на висшите политици в Съюза и особено в офшорните зони. Нека да видим видеото. И нашият политически отговор е следният. По отношение на висшите политици, принципът, заложен в банковата тайна, трябва да отстъпи на друг публичен интерес, свързан с принципа «необходимо е да се знае». Затова парламентарната група на ДПС и ДПС като цяло настояват Министерският съвет, собствено министър-председателят Пламен Орешарски, на едно от следващите заседания на Европейския съвет, т.е. на съвета на министър-председателите на Европейския съюз, да инициират, повтарям, България и българското правителство да инициира пред съвета на министър-председателите на Европейския съюз разработването и приемането на нарочен общ европейски регламент, който в последствие да се ратифицира от националните парламенти на всички държави членки на Европейския съюз, с който банките да бъдат задължени да огласят банковите сметки
на висшите политици. Особено силен акцент в този общ европейски регламент трябва да падне и върху банковите сметки на висшите политици от Европейския съюз в офшорните зони. Българи с двойно гражданство да могат да бъдат избирани за депутати, това иска КТ Подкрепа. Българи с двойно гражданство да могат да бъдат избирани за депутати в българския парламент. Затова настоява Националната гражданска инициатива, в която влизат КТ Подкрепа на доктор Константин Тренчев и Димитър Гочев, бивш дългогодишен конституционен и международен съдия. Вижте мотивите от днешното събитие. За да разкриеме секции в чужбина, първо икономически се разходват много средства. Второ, ние нямаме неограничени възможности да разкриваме брой секции, а вие знаете, че твърде много наши сънародници са вече в чужбина. Било от старите, а още повече от новите. След прехода, след 10 ноември. Съгласете се, че е абсолютно икономически неизгодно един човек да пътува 1000 и повече километра, за да гласува, макар че има желание да упражни своето право на глас. Друго е да се разходиш до едно училище, господин професор, друго е да отидеш на 1000 километра в някаква мисия и там да чакаш на опашка 8 часа. Ето защо ние настояваме да се предвиди възможността българите в чужбина да гласуват чрез съвременните средства за комуникации и технологии, а именно онлайн. И това е практика, която използват много държави. По този начин ще се спестят и средства на външно министерство, но това не е основният проблем. Въпросът е, че това рязко ще снижи скандалите, които придружават всички избори. Репортер на това събитие беше и Бисера Илиева. Как може да се случи това, Бисера, да могат българи с двойно гражданство да стават депутати? Здравейте, колеги, от мен. Цецо, за да могат български граждани с двойно гражданство да станат депутати, са необходими две промени в Конституцията и една промяна в Изборния кодекс. Те ще бъдат в полза на това за двойното гражданство. Идеята на инициаторите е да бъде създадена и още една секция в районен избирателен район в чужбина, както и за възможност да се гласува онлайн. Гласуването онлайн е нещо, на което инициаторите на тази гражданска инициатива много искат и много настояват. Въпросният текст, който не позволява избирането за народни представители на лица с двойно гражданство, според доктор Константин Тренчев, е бил въведен, тъй като напусналите преди 10 ноември хора, напусналите България, са били хора с категорично демократични убеждения и, цитирам, определени финансови възможности, които са били невъзможни за манипулиране. Това онлайн гласуване, пък за което настоява доктор Тренчев, ще спести изключително много средства на държавата. Що се касае до създаването на отделен избирателен район за българите в чужбина, Тренчев беше категоричен, че в момента нашите сънародници изобщо нямат представа за кого гласуват. Така че наистина може би е много важно да се създаде едно онлайн гласуване. Нещо, което дългогодишният конституционен съдия Димитър Гочев каза, че желаните конституционни промени могат да бъдат осъществени и без свикването на Велико народно събрание. Нужно е само конституционно мнозинство. И за да бъде, може би, по-ясно за зрителите, трябва да кажем, че вчера се появи една информация за обединяването на двата синдиката, стачен синдиката на КНСБ и на КТ Подкрепа. Информация за това, така се опитах да попитам доктор Тренчев днес, той категорично отказа да обясни всъщност какво ще се занимава това обединение и тези два синдиката, така че чакаме утре повече информация за това дали ще има общо национални стачни действия. Благодаря ти много, Бисер. Естествено ще следим, доколкото знам, двата синдиката утре трябва да дадат съвместна пресконференция, на която да стане ясно именно това обединение на тяхните стачни щабове в
в синдикатите. Двата синдиката са пред щатни щабове, са, доколкото знам, техни председатели са самите председатели на синдикатите Пламен Димитров и Константин Тренчев. Точно така, и тук става, така по думите на доктор Тренчев, тук става въпрос за това да успеят да се съберат двата стажни синдиката, но по определени теми. Тоест, например, само полицейски, само по-скоро по ресори да се тематично съберат. Ще. Да, и да решат какви да си има общи действия. Ами добре, продължаваме естествено да следим това, което се случва с синдикатите, защото няма как да не се отразява на цялата ситуация в страната, както и това, което се случва пред Народното събрание. Ще бъде предмет естествено наследен през цялото време на предаването. Там за вас е нашия екип, заедно с репортера ни Димитър Патарийски. Ще следим през цялото време това, което се случва. Рубриката Новинарите продължава в своя разширен формат в днешния ден, такъв е деня, веднага след рекламите, така че останете с програмата на канал 3 и след рекламите. Още директни включване от това, което се случва пред Народното събрание, както и новините от днешния ден в разширение в Новинарите, продължение веднага след рекламите.